И здравейте на всички и добре дошли в ново клипче на българския комикс свят. Сега, нека да ви разкажа една история, или по-скоро как моят канал се реши да бъде сътворен. Знаете ли, може би сте прочели заглавието и в момента или сте дислайкнали директно клипа, или се чуете какво ще говоря в този клип. Ще ви кажа какво ще говоря в този клип след малко. А това е темата, която зароди този канал. Имах идеята да направя това видео още много отдавна, още примерно 5-6 месеца, когато още го нямаше канала. И обаче си казахме, няма смисъл просто да изтресе това видео и така, и реших да направя всички тия поредици, които ги гледахте преди това, за да мога да направя структура, да сформирам канала, и след това реших, че ще кача този клип. И момента, в който ще кача този клип, дойде. А може би в миналия клип, който му беше ревюто за Криза на безкрайните земи, ви бях споделил, че съм гледал сериала Светкавицата до четвърти сезон. Обаче ви излагах. От някъде 5 месеца вече преглеждам сериала Светкавицата от начало. Изгледах всичките първите 5 сезона, 6 сезона ще го изгледам като приключи. Мисля, че оня ден изгледах вече финално 5 сезон, защото исках да направя това клипче. Преди да сте ударили дислайк бутона на клипа ми и слушайте какво ще искам да кажа. Няма да говоря за персонажа Светкавицата, ще говоря защо сериала на CW Светкавицата не ми харесва накратко. Ако сте някой много голям фен на Светкавицата, не очаквам, че ще ме разберете, но моля ви, излейте клипа поне повече от 2 пъти, за да разберете какво се опитвам да ви кажа, преди да оставите мнението си. Разбираш, ще зачита всяко едно мнение, дори да е негативно. Нали, все пак вие сте свободни да си оставите мнението в коментарите. Просто излейте клипа повече от веднъж, за да разберете какво имам в предвид. Знаете ли, когато гледах Светкавицата, си мислех, че сезон 1 и 2 са най-добрите, но се сетих, че тогава бях само на 12 години. Когато сезон 1 изгледал, съм бил или на 12, или на 13. Преизгледах сезоните наново и нещата са масово по-различни в момента. По по-различен начин виждам сериала. И все още не мисля, че този сериал си струва и не мисля, че е хубав. Нека да ви обясня защо. Първото нещо, по което ще говоря, е сценария. Аз не съм човек, който е на мнението, че всеки нов сериал трябва да представя нещо ново и невиждано до сега, но поне трябва да представя персонажите по свеж и по интересен начин. Но Светкавицата е сериал, което и това не прави. Историята и сценария на всеки един сезон, забележете, са едни и същи. И сега ще ви го докажа. Давам ви пример. Сезон 1. В сезон 1 злодея е Лош Спийстър, който е част от Тим Флаш. Във всички епизоди между началото и финала на сезона, Светкавицата побеждава еднообразни, недоизградени злодеи и показва как неговата сила се увеличава. Тези епизоди нямат никакъв смисъл с историята и с главния герой, нямат никакъв билдъп за финала. Мотивът на всеки епизод е спри злодеите, защото са лоши. Но да приемем, че това е окей, защото това е първи сезон. Приемаме го. Сезон 2 обаче злодея Лош Спийстър, който е част от Тим Флаш. Във всички епизоди между началото и финала на сезона Светкавицата побеждава еднообразни, недоизградени злодеи и показва как неговата сила се увеличава. Епизодите нямат никакъв смисъл с историята и с главния злодей и нямат никакъв билдъп за финала. Сезон 3. Познайте, злодея отново е Лош Спийстър, който е част от Тим Флаш. Във всички епизоди между началото и финала на сезона Светкавицата побеждава еднообразни, недоизградени злодеи и показва как неговата сила се увеличава. Епизодите нямат никакъв смисъл с историята и с главния злодей, няма никакъв билдъп за финала. Но най-важното е, Бари става по-бърз. В сезон 4 очудващо злодея не е Спийстър, аплодисменти. Но на този сезон му липсва това, което на другите не. Опитаха се да бъдат прекалено различни. Всички може да се съгласим, че това беше най-лошия сезон на Светкавица, това беше и сезона, който му отказа от сериала. Мотивацията нямаше, някои персонажи получиха повече екранно време, за да могат по-досадните и нехаресни персонажи да изпъкнат. Финала беше отвратителен. Сезон 5 се връща към корените си, т.е. е абсолютно същия като сезон 1, 2 и 3. Като всеки епизод е представен през погледа на различен герой, който се опитва да свикне със своите сили и способности. Проблемът обаче е, че това вече сме го виждали и не е интересно за гледане. Сериала използва една и съща копи-пейст формула за всеки сезон, един и същи механизъм. Екшена, монолога, връждите и финалите са едни и същи, еднообразни са всеки един сезон. Новите персонажи са същите като предишните, просто са сменени визии. Имам предвидимо е какво ще се случи, всички знаем, че има хепи енд. Персонажите не се усещат като персонажи, а като анимационни герои. Има и много кринджеви шеги. Какво имам предвид под кринджеви шеги? Ще ви дам пример. В един от епизодите, не помня кой, Супергърл нарича Бари Скарлет Спийстър, а това нарича Гърл в стил. Вие чудили сте защо никой не нарича Wonder Woman Amazonian Princess? Защото звучи кринджаво. Dark Knight звучи епично. Webhead звучи като затапка срещу Спайди, използвана от злодеите. Но Scarlet Spinster и Girl of Steel звучи кринджаво и само 10 годишни американчета ще се смеят на това. Аудиторията на сериала е много по-голяма от 10 годишни американчета. Друго нещо, което искам да засегна, е актьорската игра. Не ме разбирайте погрешно, актьорите са супер, каста е страхотен, приличат много на комиксовите персонажи. Обаче начинът, по който играят, не е. Като че ли им е казано да бъдат някакви бавни и дървени. Sick of working day after day, night after night, only to have my work benefit your mother. With the information I can get from you, I can finally get out of this place. So you're gonna stay here until I get everything that I need.
you are not going to test me. Yes, I am. No, Nigel. You are not going to test me. Now or ever. Wait, let go. Caitlin, don't do this. This isn't you. You don't know anything about me. Има моменти, в които актьорската игра е страхотна, ама наистина готина и изведнъж става супер кринжовата и странната. Гледайте това видео и ще разберете какво имам в предвид. After hijacking an armored vehicle. Every meta will die. Нещо обаче, което е най-голямата грешка и нещо, което дърпа най-много сериала според мен, са дългите сезони и дългите епизоди. Един епизод е по 45 минути и когато няма какво да поберат тези 45 минути, защото това се случва доста често, те пълнят епизода с тъпи шеги и безинтересни разговори. Друго нещо, което не ми харесва, е факта, че сериала масово се върти около 5 персонажа и другите персонажи са за окраса, колкото да кажат две реплики и после, нали, ги няма. Аз нямам проблем сериала да се върти срещу около Бари Алън, обаче, нали, когато непрекъснато той е в спотлайта, става малко тъпо и безинтересно. Имам пред, трябва да има някакви филър епизоди, в които разказват историята на другите персонажи. Не може непрекъснато всичко да се върти около Team Flash. Ще ви дам пример с Black Lightning, който има по 13-14 епизода на сезон, което е супер. Няма ги те еднообразни разтегливи епизоди, всичко се случва последователно, не е мудно, е интересно. За мен е Black Lightning в момента е най-добрият супергеройски сериал на CW. Съветвам ви много да го гледате. При Светкавицата обаче обратно, вместо да се съсредоточат върху 13 епизода върху главния злодей и главната история, те пълнят сезона с еднотипни битки между Бари и някакви злодеи, които се появяват за по един епизод и после изчезват. И може би не ми вярвате, окей, това е нормално, обаче нека да ви го докажа. Ще ви кажа накратко формулата за всеки един епизод за Светкавицата. Появява се нов злодей. Бари се бие с злодея. Злодея побеждава Бари. Бари получава силата на семейството и приятелството в период от 20 минути, за да запълнят празнината. Бари се връща и побеждава злодея. Това е сценария на всеки един епизод, изключение на първите три и на последните три, в които се случва главните неща, смисъл с злодея. Накратко, лично за мен по-кратките сезони ще означават повече смисъл, по-интересен сценарий и повече пари за визуални ефекти, защото всички може да се съгласим, CGI в този сериал е отвратителен, ужасен е просто. Другото нещо, което страшно много ми рови в здравето, е непостоянността. В един епизод виждаме как Светкавицата е по-бърз в светлината, а в друг седи на едно място без да отреагира и бива победен. В един епизод е супер бърз, а в друг изглежда аутистично бавен. И ще ви го докажа, има епизод посветен за неговата супер скорост, който се нарича Flash Time. В този епизод Бари се опитва да спре ядрена бомба, която вече се е активирала. Епизодът е около 40 минути, в които Бари се опитва да разбере как да спре тази ядрена бомба и накрая дезактивира. Разбирам, че всичко това, което Бари го е направил, се случва в срок от 5-6 секунди. Т.е. забележете, Бари може да превърне 5 секунди в 40 минути. И следващия епизод някого залавя, разбирате ли, или го ранява с някакво оръдие. Имам пред, как можеш да превърнеш 5 секунди в 40 минути и да не видиш как някой ще те застреля от 10 метра? Правят Бари да изглежда глупав и дебилен, за да могат други персонажи да изпъкват. Това е отвратително. Друго нещо, което този сериал страда много, ама много, са дупките в сценария. В сезон 1 Бари се чувства ужасно, задето баща му е в затвора, майка му е мъртва. Решава да се върне в миналото и да спаси майка си, но осъзнава, че така изцяло ще промени бъдещето. Окей, това е супер за сега. В сезон 2 обаче Бари се изсира на метеното и отива да спаси майка си. Имам при the fuck. В сезон 3 се опитва да оправи това, което е направил в сезон 2. Няма никакъв смисъл, разбирате ли. Всеки сезон завършва с клифхенгър, което не винаги е лошо нещо, обаче CW го правят единствено и само за да могат зрители да се върнат и да гледат следващия сезон. И на някои хора това им харесва, но на мен не. Замислете се, сериала няма край. Бари побеждава злодея, след това идва нов. Бари побеждава злодея, след това идва нов. Също е и с стрелата и с Ривърдейл. Това е просто формулата на CW да задържат зрители. Персонажите са заключени в тези повтарящи се действия и не се усещат като истински. Няма подобаващ край, всичко се върти, няма начало, няма край. Повечето пъти краят е най-доброто нещо. В филмите, в сериалите, в игрите краят е най-задоволителното. Но не и тук. Това е причината защо според мен Светкавицата не струва. Няма начало, няма среда, няма край за нашите персонажи. Всичко се върти. С новите сериали на DC Universe като Doom Patrol, Titans, Swamp Thing, дори новия сериал на CW Black Lightning, виждаме, че старите сериали на CW вече са устарели и са абсолютно ненужни.
След новината, че стрелата ще приключва, си отдъхнах, не защото мраза сериала, а просто защото стрелата най-после ще получи края и финала, който заслужава. Ще бъде избавен от този неспиращ ефект на CW. За мен лично и Светкавица трябва да поеме по този път. Просто така стоят нещата. Мисля, че моят край вече да приключва. Накратко, това беше моето малко по-различно видео. Предполагам съм вбесил много от вас, но моля ви, изгледайте клипа, опитайте се да се чуете, да се вслушате в това, което ви казвам. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, харесате клипа, коментирайте, абонирайте се и ще се видим следващия път от българския комикс свят. Чао!